персонаж. Аз съм Саски, искам да убия брата на Саски. Той иска да убие брата на Саски. Саски, заповядай надолу. Виждате колко му е хубав костюма. Особено обърнете внимание на емблемата, която е направил. Наистина много добре. Обърни се към публиката, приятелю. Публиката. Така. Завърни се. Ръкопляскайте му, приятели. Нека всички почитатели на този герой да кажат едно коничуа. Благодаря ти. Така, Ясен Кисаги, номер 6, почти номер 666. Кисаги-сан, коничуа. Така, защо ме привлича точно този герой? Моля оръжие. Това му е първия косплей на този приятел. Толкова чаровен. Така, сега той е малко чаровен, малко притеснителен, но ще ви покаже своите големи оръжия. Дефилирай около тях. Хайде, почитателите на Кисаги-сан. Кристиян, този човек, който сутринта каза някакви ужасни заклинания и се изсмя ужасно магически. Хайде, Кристиян, защо те привлича точно твоя приятел? Любите ли нещо, защото той знае какво иска и насеща средства, които иска. Не значение това, че това е ужасно. Той ще го направи, той е достатъчно умен, за да може да го направи и за да може да... Чакай! Много голяма енергия в Кира. Така, ще се измещи по същия начин, както го направи сутринта. Спри! Така, да се подготви Димитър, Джастин-Лоу. Така е по списъка. Димитър, Джастин-Лоу. Има ли Димитър тук? Има! Няма, тогава отиваме при Виктор. Айде, Викторе, геймърът под номер 9. Така с какво се характеризира твоя човек? Първото е доста силен и може да ми върши през всичко, без да покаже да не ми бил силен. Ти фитнес правиш ли? Да. Сега да видим. Коле малко. Чупи стойка, бицепс, трицепс, стволове. Айде, ело! Феновете на този герой, Виктор, така Теодора, сутринта ти искаш да направиш някаква стойка тук. Айде пак сега, позирайте и. Това е замислен човек, който кури нещо определено. Сега, тук да не вземеш нещо да ме стреснеш. Тя яде. И дъвче. Не може да говориш, защото ще изплюе нещо срещу мене. Айде, пляскайте и. Малко се разшири периметъра, няма само мъже с безстрашни, има и жени. Силвия, мисля, тук имаше много миси. Една слънчева усмивка. Значи, общо 3 мисии, едната се е загубила, останали са 2, а сега като сте за тази ще останат много според мене. Бургас. Така, Юлия Асука. Аз знам коя е Юлия, но тя да не знае, че е Асука. Юлия от София. Аз съм Аска от Евангелион. Първите анемека, вече може би на 20 години и повече става. Ето, един човек за някой в старческа възраст. Помоли се, хайде сега на едно от старите анемета, но не по значение на мордокаска. Една стойка направи, една усмивка. Така. Дайте.
къде си? От Варна ли си? От Бургас ли си? От София ли си? От небето ли си? От Марс ли си? Сега кажи как я направи тази машина. С много труд се правило машина. Добре, а тя реже ли? Само демони. Само демони. И аз като един начален познавач на японското изкуство и анимация казвам, че това е жанра Акума. Знаете ли го този жанр? Я ми напишете 6 на мен. Така. Сега направи една голяма резачка спокойно. И ръкопляскаме. Това тежи хора. Направо е... Така, трети. Огня. Има ли тук някакъв? Още един Кира. Кира, две здравей. Коничила! Ето и той е закусал. Той сега също пише нещо по най-смъртна тетрадка. Това е неговата жертва. Той е първата ми жертва. Очаквайте я.